Здравейте хора, аз съм Цвети и днес ще ви покажа как да си направите едно бурканче с, така да се каже, някаква течност червена, която може да си я украсите, така да се каже, да си направите по свой собствен стил и да се забави. Най-важното е да се забавлявате докато я правите. Така, нека да започваме. Съставките, които ще са ни нужни, са някакво малко или голямо бурканче с капак. Моето е толкова голямо, мъничко. Има капачка. Така. Хубаво е капачката да е стегната, защото ако леко го раздрусате, то може да изтече и затова не трябва да е лека. Като тези капачки, които са леко се затварят и се махат. Трябва да е с винт. Така. Следващото нещо е пинцета. Важното е пинцетата да има тъпо ъгълче, а да не е като другите пинцети, които имат остър ъгъл. Има разлика между тъп и остър ъгъл. И ви трябва пинцета с тъп ъгъл. Питайте майките си, те могат да ви обслужат. Да ви обслужат по някакъв начин. Следващото нещо е в една малка чашка, в зависимост колко ви е голямо бурканчето. Ако е малко като моето, взимате толкова. Ако е по-голямо, взимате повече олио. Това сега е олио в нашата чашка. Така. Също така ви трябва боя за сладкиши. В моя случай е червена. Имах и синя, но не знам сега къде е. И после ми се търси. Така. И ви трябва едно тиксо. Черно тиксо трябва да е. Трябва да е много меко, защото по принцип ако нещо стане, да не се развинти. И аз за всеки случай съм си взела листчета. Може вие да не си взимате листчета, не е задължително да си взимате листчета, но просто аз съм си взела, ако нещо има, да си сложа отдолу върху, ако нещо се полее, да си сложа отдолу листче. Да е по-красиво. Така. Първата съставка. Ще ви трябва също така и вода. Да знаете. Първата съставка. Първо, една секунда ще трябва да си вземете и шиш, който е за барбекю и тем подобни неща. Една секунда само да си го взема, защото го бях забравила, да го неса в вид. Така, по принцип аз имам и дебели шишове, но не съм си взела тъничък. Т.е. с остро върхче. Препоръчвам ви да използвате острото върхче, за да е по-лесно. Така, ще ви трябва вода, колкото, например, вземе половината място от вашето бурканче. Нека да започваме. Първо, дропвате другите съставки на страна. Тук ще го сложа. И взимате пинцетата, боята и олиото. Така. Задължително може да сте си избрали. Пак забравих нещо да взема. В този клип нещо много забравих. Така, по принцип не съм преценила дали ще трябва да бъркам нещо в тази стъклена чашка. Просто сега трябва да пресипа в пластмасова чашка. Така. Охо. Мирише на... тези... Как му беше името? Но, онези рибените хапчета, които са здравени, прозрачни, много гадно миришат. Взех се на салфетка, ако нещо стана да си попия.
Много мазна позиция. Така. След като сте сложили олиото в пластмасовата чашка, а не като мен да пресипвате от стъклена в пластмасова, следва ред да отворите внимателно боята, защото тя е на много малки топченца, които се разпиляват и после не се мие изобщо. Хващате леко с пинцетата и слагате вътре в олиото. Но може и вие да го направите. Ако не искате да си ставате пинцета, да може да го направите с шиша. Както аз ще направя в този случай. Хубаво е да сложите много, защото няма да придобие ефект. Ето, аз изхарчих бая. Ако не знаете откъде се продават сладкарските малки боички, те се продават в Kaufland на щандовете на началото. Някъде там май си мисля. Те са по 80 или 50 някъде там стотинки. Има ги в зелено, в жълто, в синьо и в червено, както може да мисля. И сега получи се нещо. Сега ще ви го покажа, ако успея. Получи се нещо такова. Някаква смес. Не знам. Нещо такова. И сега ще трябва да... Преди да започна да бъркам, искам да ви кажа, че аз съм си взела една табла, на която да сложа нещата, да пребърчвам, вие да си сложите. Това е синя... Това е синя боя. Как не съм видяла? Това наистина е синя боя, отцапала съм се. Не, значи червената няма. По-хубаво и за мен. И сега почвате да бъркате. Аз ще си избърша шиша. И ще работя с него от другата страна. Да, по принцип, жълтата и червената боя много си приличат, защото синят... Какво жълта и червена мен не го... Синята и червената много си приличат, защото червената е в червен цвят и синята е в червен цвят. Би трябвало синята да е в син цвят. Но сега се получи нещо, което изобщо не придобива син цвят. Които са някаква... Виждате? Не може да видите. Една черна, мазна течност. Погледнете ми ръцете. Много са... Сега. Махате шиша. Или вие можете да си помагате с шиша, като изсипвате. И сега искам да ви предупредя, трябва да сипвате много внимателно, да не олеете нещо. Аз ще си махна нещата, да не ги олея, защото съм на табла все пак. Се олея таблата, не аз. Така трябва да сипете много внимателно и ще ви някъде до половината ще сипя. Даже може и по-малко от половината. Сега ще сипя. Аз първо ще не направя така. Да. Ако имате хартиена чашка, я направете така. Да се сбият двете ъгълчета, да се стане нещо като листо. За да може нещо като цилиндърче напред да е. Така, да може да е като остро ъгълче. И почвате да изсипвате бавно.
Аз сипах до тук. Даже май си мисля, че е много. Още малко ще прибавя. Така. Ето я крайната смес. Тя е нещо между прозрачно, така да се каже. Сега ще разбъркам. Така, аз ще отида все пак това да го оставя, защото да почне да тече. И една секунда и ще дойда. Сега по принцип аз не мога да качвам по-дълги видеа и затова трябва да съм по-бърза. Така, сега изсипвам малко вода в тази каша. Това е нещо много готино. Боже, представете си какво е. Така, вземате колачката и я слагате. И се получи нещо такова. Чакай само. Така, нещо такова се получи. Много е красиво. Сините като балонче и е адски красиво. И тиксото е, може да си украсите самата вашата чашка и тем подобни неща. Така, това беше всичко от мен. Абонирайте се, харесайте клипа и скоро ще има клип, който ще е запознаване на храна. Май така си мисля. И това е всичко от мен. Чао!